Здравейте, това е пародия за yourpokerschool.com. В това видео ще разглеждаме ръка изиграна от мой ученик Таничо87. Ръката е изиграна в 50-50 турбо турнир в Poker Stars на $7 байн. Виждате, че сме в сравнително ранна етап на турнира. Още блиндовете са ниски и няма анте. Статистиките, които ще използвам в тази ситуация са само 3, тъй като ще играме само срещу този играч ДК Байск. Важно е името му, разбира се, в началото, след това VPIP отдолу. Виждате, че от 33 ситуации той е играл, от 33 ръце той е играл 5 и префлоп рейз. От 33 ръце той е рейзнал 3 пъти. Както и нали, виждате броя на ръцете 33. За тази извадка няма смисъл да използваме други статистики. Тук цяло може да кажем, че е сравнително лайт играч. И в тази ситуация той рейзва от най-раната позиция. Нека видим колко човек сме на маста. 2, 4, 6, 8, 9. Той е само един играч отпаднал. Очаквам диапазона му да е доста силен за рейз тук. Нямаме информация дали рейзва така стандартно, дали рейзва принципно с силните ръце повече, с слабите по-малко. Все пак тайт играч като този, очакваме, че диапазона му ще бъде доста тайт тук и очаквам да не рейзва по-луз, примерно от Асой Вале Сютед плюс, Асой Дама Осют плюс и да кажем осмици и девятки нагоре, може би поп и дама сютед. Като цяло доста тайт диапазон, като дори може да е по-тайт от това да рейзва примерно само Асой поп осют нагоре, Асой дама сютед нагоре, девятки нагоре и поп и дама си да ги фолдва. Това е малко по-тайт диапазон, но може със сигурност и за него да играе. Нека все пак да видим какво се случва. Екшена стига до нас и ние решаваме да ни трибетнем. Определено не ми харесва това. Нито ми харесва да трибетваме, нито да колваме, нито да пушваме. Също играч като този, с който има много тай диапазон и очаквам общо взето да рейс колва почти целия си диапазон. Почти нямаме никакво фолд equity, нито с голям трибет, нито с малък трибет, нито с пуш. Затова напълно излишно срещу този играч да играем агресивно. Много по-добре е да фолднеме и да си оставяме чиповете за следващата ситуация. Очаквам често Хиро тук да е мискликнал, т.е. не е видял какво се е случило преди него, имала повече маси и искал да мин рейзне. Но заради рейза преди него е мин 3 бетнал. Съответно може да отчетем това по-скоро като мисклик, но нека кажем примерно, че ако умишлено изиграл така, определено не ми харесва. Ако имаме намерение да играем, много по-добре е да пушнем за фолд еквитите, което имаме, тъй като понякога опонентът ни ще фолдне Асой Дама Осют, Асой Вале Сютед, може би осмици, девятки. А нашата надежда е да фолдва ръце като тези, тъй като сигурно с по-силни от тях няма да фолдва. Кола със сигурност е изключен, тъй като ръката не играе добре по-слоп, доминиране. Когато удариме асо обществото, може да губим голяма част от стака си. Затова най-добре е да фолднеме. Нека видим какво се случва. Опонента ни само решава да колне. Не може да изключим асата и поповете от диапазона, но може умишлено така да ги слоуплейва. Но очаквам като цяло по-често диапазона му да е по-слаб. Очаквам тук да има нещо подобно на девятки до валета, с които не иска да се стакне. И асо и дама може би. Асо и поп, вероятно от тях очаквам по-скоро да ги стакне. Но няма как да сме сигурни. Виждате, че за тези 33 ръце не е трибетвал нито един път. Това са от 15 възможни ситуации. Малко извадка, но все пак да кажем, че очакваме попанета ни, щом не 3 бетва много, съответно и да 4 бетва по-рядко. Нека видим дали има изобщо статистика за 4 бета, но виждате, че до сега не се е налагало да 4 бетва, така че няма как да ползваме такава статистика. Нека видим какво се случва. На флопа ударяме топ чифт и опонента ни чеква. Ние, разбира се, правим продължава слог. Като размера ми харесва, тъй като тук много често сме или много напред, или много назад. Очаквам опонента ни, ако има десятки, попове, дами, ако случайно е колвал с тях, никога да не рейзва тук. С подобни ръце не очаквам да рейзва, очаквам само да колва най-често, въпреки малко ни продължава с лог. Затова ми харесва. Като все пак идеята ни не ние да се вкараме до ривъра, тъй като не очаквам да вземе стойност от подобен играч на 3 улици. Сега предпочита малък бет на флопа и може би да вземе малко стойност на Търнен или ривъра. Нека видим какво се случва. Опонент на Никола, това изобщо не е хубаво. Разбира се, може тук да Никола с всичко, може ако има случайно осмици и девятки, от тях да решил да кола и да ги предава на следващите улици. За наша радост удряме втори чифт.
Като цяло картата не е много приятна от гледна точка на това, че, както казахме, слагаме и валета и десятки в диапазона на опонента ни. Като цяло борда не е много приятен от гледна точка на това, че общо взето голяма част от покетите, с които очакваме опонента ни да колва, както и асо и вале, вече направиха сетове или съответно асо и вале 2 чифта. Не очаквам около опонента ни, примерно слоуплейна от дами, попове, да можем да вземем стойност на 3 улици. Колкото да не ми се иска, бих направил един бет тук и бих се стакнал около опонента ни пушне, тъй като очаквам да има и тъй като очаквам понякога да пушва и по-слаби ръце в диапазона си. Дроу, чиф с дроу и така нататък. Все пак възможност е и да чекнем отзад и да колнем почти всеки бет на ривъра, но така даваме възможност на опонента ни, ако има дами и попове, да си удари сетове или съответно да си удари стрейта. Също ако има да кажем девятки, осмици, даваме възможност на тези ръце си ударат стрейт или да ударат сет. Затова като цяло би казал, че и двете възможности са окей. Тук ми харесва както чека, както и бета. Ако играч е слаб, лус играч, със сигурност бих бетнал винаги, то бих бетнал стабилно, даже можем да пушеме на този борд. Също слаб плюс играч, даже бих казал, че пуш ми харесва определено, тъй като очаквам доста колове тук. Но срещу този играч, както казахме, извадката не е много голяма, но все пак е предостатъчна да прецениме, че опонента ни е тайт и в дългосрочен план ще има доста тайт диапазон от UTG. Затова като цяло срещу него малко повече клоня към чек отзад и фолт на ривър, ако опонента ни пушне и кол на някакъв малък бет. Затова нека кажем, че 40% от случаите бих бетнал тук, а около 60% ще чекна отзад. Нека видим какво се случва. И Хиро бетва, като бета е малко по-голям отколкото ми се иска. Не е смисъл да бетваме повече от половината под. Бе до около 400 чипа е предостатъчен, тъй като опонента ни или е много напред, или е много назад. Разбира се, има и които има да кажем 15%, ако е назад, но все пак не виждам смисъл да правим такъв огромен бет и в по-голяма част от случаите да се изолираме само срещу ръцете, които ни бият. Срещу слаб играч това не е проблем, не е проблем да бетаме толкова много, тъй като той общо взето ще ни колни с много слаби ръце и ще ни пушне с много слаби ръце. Но такъв играч чакаме по-често да ни колва или да ни пушва с ръце, които са напред от нас. Но все пак, имайки пред отса, който получаваме, не виждам как може да фолдаме и бет кол ми харесва тук. Най-вероятно това се е случило. Опонента ни пушва и ние колваме. И виждате, че опонентът ни показва свой валев сют. Наръка, като не очаквам много често да видя в диапазона му. Разбира се, ние слагахме в диапазона му, но все пак може да се каже, че това беше най-слабата ръка, която слагаме там. Дори смятам, че най-често нямаше да играе или много рядко ще играе. Все пак виждаме, че такава малка извадка може да ни обърка. Играчът със сигурност ще е тази дългосрочен план. Може би ще е малко по-лусо. Това нека кажем, че ще играе дългосрочен план, нещо подобно 18-19 на 12. Тайт играч, но не супер тайт. Надявам се видеото ви хареса и научихте много нови неща. Очаквам вашите коментари и обратна връзка в секцията за коментари към видеото. Ако искате да обсъждате видеото, ако искате да добавите нещо, ако не сте съгласни с нещо, очаквам ви в темата на видеото в форума на yourpokerschool.com. Ще поставя линк в описанието на видеото, за да я намерите по-лесно. Това беше пародия за yourpokerschool.com. Успех по масите и до следващия път!